Време гея, виж се. Ядох. Има виж се, бати. Сутринта закусва сам яде сандвич. Гея, той ми беше едно прасе. Съм ти ударил до сега една балтия в главата, само манчата. Само я ми хава материала. Така, ако ми беше едно прасе. Дай ти оранжи. Антонко там малко подъгал, да му е да не отдухаме после. Не, сега мога тигати. Тай съм. Ти си носи без това. Това така ти се виси. Дръжте го, не че. Дай. Свали се, пара ти си ми се в джегвиш, а? Що не каза? Дай ми го, май не ми става. Към аз? Това е стегнато лес. Към аз? Аз съм. Ще можеш. Я ти ги пръщу това за това. Само че тия шапот имаш проблем. Какво? Отбора на затвора. Добре ли? Супер е. Им чуш, че съм по-тако. По-стегнат. Хайде да сте видели, ме ми е сам. Хайде, дали да дойде тук? Чакай, ме ще дойде. Хубаво си го напъхаш на главата. И си го връзаш. Ти ли се връзаш? Не казвай ли, човек? Чакай. Диги на глава. Опред. Дето го няма по принцип системата, да знаеш, не, няма да боли. Е, тай си. И колко са хубавата ми поли? Гляле, какви са хубави. Подържи ги тях. Само нас не. Мен ми стягам, ще ми мина тежал. И мен е тук горе. Да. 159 ли си сега? Честно не знам като номер. Не съм го гледал. То е отделен. Къде е сега? Кошко си знае къде е. Горе е сега пръкно. Тук беше първи ясно. Този как се няма? Просто. Я минете всички малко в ляво, че тук леко затруднява проверката. Аз няма да бъда в ляво. Дай в ляво, другото ляво. Аз няма да бъда откуван, вие ще бъде откуван. Айде сти. Добре. Най-отзад ми, най-отзад. Така перфектно. Защо не можем да си поемем? Тук е скоч, да му слагаме. Не. Да. Не, бе, в танка ми е интересно. Еми, дадете у лицето си, удръж, очите си. Защото е рухлата, че се бъде за това. Това е яка. Обаче, една гарата, че ще бъде това.
Няма тук, никой няма да излиза. Само те двамата ще дойдат. Стягай се! Стягай краката и нагледай. Те по тежина, кой скача първо, най-тежките скачате. Стягайте се вече, стягайте се! Стягайте се! Не играй с управлението, краката стегнати, погледа на... Стягай се, стягай се, не гледай земята! Монах, ти си хитро копале! Защо? Хитро копале си! Защо? Yes, baby! Как е? Първите 5 секунди са най-яки. Е, тогава просто не знаеш къде си. Свободното падане? Не, не, да. Тогава докато те опъне, нали, иначе другото е... Та, аз се стоите за една снимка. Към аз, Йосипе. Дайте една снимка да направим. Айде. Събирайте се. Това сега. Вие имате групата. Какво ще кажете? Шар. Екстра беше. Аре, първи ме самолет. Първи ще имате кой живява. Чакай. Си структура как? Тя е средата, средата. Със снимка на федерацията. Оп, оп. И с тия букети. И възраждаме традициите, какво да правим? Първи самолет. Ура! Всички на лице! Всички са на лице! На геройски загиналите. Два му ставих в полето, ама те си знаят. Още ги търсят. Благодаря.